една приказка. Приказка за любовта, приказка за две влюбени души, за две обичащи се сърца, които днес нататък ще вървят заедно в една посока, в един общ път. Тя е Василена, той е Янко и от днес те вече са семейство Янкови. Трендафил ли лице си гряла, под луна ли вечер си гъстяла, песен ли пред тебе е вървяла, че си толкова хубава и бяла. А сега за да им върви младите напред широката стара българска традиция, къвнете по залата хляба, поднесен от майчината ръка. И нека така както хляба е вечен, така да бъде вечна и радостта във вашия дом. Така както е пълен хляба, така да бъде пълен и техния живот с здрави и щастливи мигове, така както е сладък меда, така да бъде сладка и любовта на семейство Янкови. Сега ще капнете по капчета, поднесене от ръката на майката на булката, хляб и сол с пожелание, така както не можем на трапезата без сол, така и вие двамата да не можете един без друг. И сега вече свекра може да заповяда, за да налее шампанско в кристалните чаши. Аз ви пожелавам така както виното пръска своите искри, така вечно да блести и любовта във вашите очи да разпалва до край нежността и доверието.